какво става, хора? Аз съм GamePlanet BG и тук с мене на номите. И днес играем Майнкрафт в Soulplex. Ще направим ревю на сървъра, а също така и на нашите постройки. Така, да започваме. Значи, хайде да им покажем на номите. Хайде да им покажем. Значи, това ни е казиното, хора. Ето, вижте го. Значи, пишете в коментарите, ако ви харесват нашите постройки. Може, ето тук има слот машини. Ето, както виждате. Сядате си и си дърпате ръчките. Така. А тук, какво ще видите ли? Това е влакчето, което на номите направи. Ето, то е много яко. Да. Така. Това е тази голяма постройка. Ще я оставим за най-накрая, защото тя е най-специалната от всички постройки. Така. На Номи. Яла при нашата къща. Да, хора, ето, както виждате, това е къщата, която аз построих за наномите. Подарък от мен за наномите. Ето, както виждате. Да. И ето, както виждате, нали сега. Качвате се. Ето я вътре. Да, аз му я подарих. Тук се напивахме една вечер. Така. Така е. Така. Да. И ето, както виждате, тук има шезлонги, хавли, а тук с наномите си пускахме музика и си танцувахме. Ще увелича звука, за да може да чувате. Ето, виждате ли каква яка музичка? Така, и тук се топкахме в джакузито и си пиехме мляко. Да. Така, хора. Сега, най-накрая ще видите ето онази голяма постройка. На номите. Идвай. Така, значи, единственото, което искам да ви кажа е, вижте какво пише отгоре. Така, ние с наномите сме почти най-голямите нивскари, където могат да срещнете някога, някъде. Така, сега това е стадиона на Левски. Това е стадиона на Левски. Да. Ние направихме, нали, подобие. Ето, както виждате, това са Левски, сините са Левски, а оранжевите, жълтите са Ботев. Така, ето тук имаме седалки и вижте каква голяма площ е заела тази постройка, хора. Всичко. Да. Да, показвам се бликалните. Аз всъщност не съм ги видял и аз. Събликалните са много яки. О, човек, що не сложиш е така? Виж, примерно е така, някакво е такова за кърпи. Е така за кърпи. И тук примерно нещо като типа на това е това. Ще гледам. О, Левски!
Да. Гледате ли какво става? Фърлят пиратки. Добре, стига толкова. Да. Честно, да започнем с някоя нова постройка. Да, чудим се. Искаш да започнем някоя постройка и да я направим. Направим една постройка, която няма да е басейн, защото имаме леко проблем с сервера. Проблемът е, че водата не може да се стича и седи купче и не може да се стича водата и проблема е там, защото ние бяхме опитали да направим голям хотел с открит басейн, нали? Луксозен, но не можа да стане и бяхме направили това беше на моята парцел, на моята площ, в смисъл на моя парцел, но можахме да се разтича водата и просто го оставихме, което в моята парцел по-точно направихме един хотел, но не е много хубаво, все още не е довършен, имаме още да се прави по него, но той може да бъде показан по-нататък, нали? Мгм. И така, Така. Хора, значи сега с наномите ще отидем на Warp Build Battle. Така. Значи, наноми отива и на спаун. Значи тук трябва да напишете лоби, за да отидете на спауна. те след като има един компас, който е много цъкате и Мгм. Skyward, Значи, Skyblock, Original, Village Defense и Build Battle. така, отиваме на Build Battle и както виждате в другия, сигурно в другия от епизод, един Build Battle е 7 минути. 7 минути ние ще снимаме с наномите Build Battle. Така, това го очаквате в следващия клип, който ще е много скоро. Значи, сега е 7 часа, към 8 часа или 8 и половина ние ще снимаме пак. За мен аз съм там сега, на кой Build Battle ще ходим? Сега на нами няма да ходим, ами след като имаме малко работа двамата с наномите, имаме малко работа, като я свършим, веднага започваме да снимаме. А на този клип аз трябва да направя интро, хора. Ако ви е харесало интрото, моля се абонирайте за мен. Така. Отивай на Креатив. Мохамед. Наноми. Наноми. Отивай. На Креатив 1. Така и... да. Трябва ти да пинем малко мляко. Така, хора. За по-нататък може и да направим някаква друга постройка, защото казах по-рано. На номите яла тук да се снимаме. За края на клипа. Така, хора. Това бях аз. Това беше на номите. Вие бяхте моите планети. Чао!